Здравейте, приятели, аз съм Боби, а това е Стар Репортер. До мен е Ани Хуанг, която направи нова песен, която се казва Палим и летим. За какво се разказва в тази песен? Палим и летим. Всъщност текстът е доста двусмислен. Може да е палим колата и летим, може да е палим и цигарата и летим. Всеки може да го приеме така, както му хареса. Но не говорим за тютюн цигара или? Да, говорим за чай цигара. За чай, за марихуана. Да. Добре, ти си много скандална. Примерно или за билки, нещо от този род. Ти си много скандална на тази тема, свързана с марихуаната, защото се казваш марихуани, имаш една шапка и така нататък. Мисъл, ти си може би едно малкото хора, които си признават, че пушат марихуана, нали така го разбирам? Точно така. По никакъв начин не крия, че от време на време пуша марихуана. Да, релаксирам по този начин и имам смелостта да си го призная. Както ти сам каза, доста други също го правят, но пред камерата никога не го казват. Така е, никой не казва, че пуши. Аз се знае, че този пуш, ама нали, докато не го кажат, нали, е малко по-различно. Точно така. Затова аз предпочитам да бъда себе си. По никакъв начин не искам да бъда пример за никой. Ясно ми е, че не мога да бъда харесвана от... И определено не ми е това целта. Аз съм такава каквато съм и предпочитам да бъда себе си, защото така се чувствам и аз по-добре и ще ми бъде по-лесно на мен, отколкото да трябва да играя някаква роля пред камера. Това съм аз, който ме харесва. Поздравление! Край е момента, в който мисля да си свия. Може и цигара, брат, може и фуния. Направо се разбия. Не, направо се разбия. Сега само ще си кажат, ама ето гледай сега, от какво има да релаксира толкова ли? Не може ли да релаксира с някакъв чай и с спане пък по този начин се релаксира? Ами аз така се чувствам добре, определено. Най-вероятно всеки намира релакс и удоволствие в различни неща. Твоя релакс, в смисъл редовно ли пушиш или... Ами да не изпадам в подробности. Нямам, рядко, но все някога се случва, да, така ли? Да. Определено се случва.